В момента лежа, говоря с Габриела Жордан Маркова. Габи, кажи нещо му. Габи. Габи, жива ли си? Тя се смей сега. Много е срамежлива, защото прекалено известна, разбирате ли? Играя с кучката. И чакам някаква просто спръвка да стане малко забава. Да. Що? Завиждаш? Завиждаш ли на забавата? Айде. На въпроса какво правиш, добавям, че излизам с Габи Маркова. Спирам! Спирам.